Добър ден, казвам се Мирослав Дончев от Интерпауър. Днес се намираме в град Казанлък, където спечелихме 7 проекта за изграждане на фотоволтаични електроцентрали със средства от Европейския съюз върху сгради за социални услуги. Сега се намираме в един от обектите, където имаме две изградени фотоволтаични електроцентрали върху покрива на тази сграда. Двете фотоволтаични електроцентрали сме ги разположили в техническо помещение, в което сме асемблирали положението на оборудването. Това са 30 кВт инвертори, оборудване с 30 кВт часа батерии. Това са батерийни блокови, които са високоволтови системи с батерии. Всяко едно от таблата, които сме изградили, е с аресторна защита, която защитава системата от напрежение, токови удари, падане на мълнии, както и всяка една от системите ни е оборудвана с OptiSol, софтуер за оптимизация работата на фотоволтаика, като работата на този софтуер е да зарежда батериите на ниска борсова цена и да ги разрежда на висока. Това означава, че ако сега нямаме достатъчно производство да захрани потреблението в помещението, а имаме ниска цена на борсата, съответно ние ще я заредим от мрежата и после ще използваме от нея на висока цена. Към тази инсталация също така има и свързана зарядна станция за електромобил, която ще ви покажем след малко. Програмата също включва изграждане на зарядна станция и закупуване на електрически автомобил. От фотоволтаиците през батериите, през зарядната станция зареждаме автомобил и той е за нуждите на това социално предприятие, което е в град Казанлък. Ако желаете да оптимизирате разходите на вашето предприятие или бизнес, не се колебайте да се свържете с нас, Интерпауър.